Здравейте, скъпи приятели на заведения БГ. Намираме се в класическия ресторант в Пловдив. Мексиканския ресторант в Пловдив, ресторант Сомбреро. Тук сме с Тони. Тя ще ни разкаже малко повече за мексиканската кухня, традиции и обичаи. Здравейте! Мексиканската кухня е една от най-богатите и най-разнообразни в света, заради невероятните комбинации, които се правят от зеленчуци, плодове, варива, подправки, както си дори се използват. Един не много известен факт, но много красноречив е, че мексиканската кухня е добавена от ЮНЕСКО към списъка с световни културни наследства. Един от най-често използваните продукти е царевицата. Тя има голямо значение, силно обвързана с мексиканската култура, история, религия. Дори ацтеките и майите, предците на мексиканците, хилядолетия назад са вярвали силно, че човек е създаден от Бог от царевично тесто. Днес от царевично тесто се приготвят емблематичните мексикански тортили, които са много силно застъпени в кухнята им и се използват при много ястия. Тук сме ви приготвили един такос и една кесадиля, при които тортилите са комбинирани по различен начин. При такоса имаме царевична тортиля, за която вече говорих, и пшенична, която е характерна за северната част на Мексико. Плънката е от мляно телешко месо, два вида боб, чушки, гъбки, царевица, маруля. Тук искам да вметна, че степента на пикантност на нашите ястия се определя от клиентите ни, тъй като мексиканската кухня се слави с това, че е доста пикантна, но все пак се намираме в България. Затова всяко от нашите ястия може да се приготви без никаква люта подправка. При кесадилята имаме плънка от свинско месо, гъби, бекон, чушки, подправки, които са загърнати в тортилите, поръсени с кашкавал и са запечени. При двете ястия имаме трите сосчета, много характерното мексиканско гуакамоле, което се приготвя от зряло авокадо или кралицата на плодовете, както го наричат в Мексико. Имаме чесънче, зехтин, прясно изцеден на лайм. Червеното сосче е доматена салса. То се приготвя от пресни домати, лук, люта чушка, чили. Съответно, това е едно доста пикантно сосче, но много вкусно. И целта на третия сос или сметаната е да омекоти лютия вкус на салсата. Говорейки за Мексико, не мога да пропусна друг символ на страната, а именно текилата. Тази мексиканска ракия се приготвя от специален сорт агаве. Това е растение, което е 100% мексиканско и се култивира според закона за интелектуалната собственост само и единствено в 5 щата в Мексико. Процесът на отглеждане на агавето е доста дълъг. 9 години е периода от момента на засаждането му до момента, в който плодът е достатъчно зрял, за да се приготви текила от него. След ферментацията му двойно се дестилира напитката, за да получим бялата или сребърна текила. А според периода на отлежаване в дървени бъчви, текилата става отпочинала и отлежала съответно и променя цвета си към златист. Тук искам също да кажа, че въпреки славата си на много силна напитка, текилата всъщност е не повече от 38 градуса. От сребърна текила се приготвя един от най-популярните в света мексикански коктейли или класическата маргарита. Добавя се куантро, прясно изцеден лайм и натрошен лед и се поднася в чаша с венец от сол и резенче лайм.
много освежаващ и много вкусен коктейл. На здраве и добър апетит!